В рубриката Минало незабравимо ще ви покажем един много магичен и много забавен филм, който направих точно преди 10 години. За Влад Цепеш, граф Дракула. С него започваме нов документален сериал за затворените общества. Всъщност, Влад Цепеш е голям герой в историята. Той е последният владетел на Балканите, който отблъсква освирепелите османци, след като България вече е паднала под тяхна власт. Като ги набива на кол, той на практика защитава Европа. Ще видите нещо удивително, че Влад Цепеш пише на български език. Ще получите отговор на въпроса как човек може да се превърне във вампир и как става безсмъртна една душа. Затова гледайте двете серии на филма «Властелинът на мрака» в неделя, 30 юли и 6 август от 16 и 22 часа, както и повторенията през седмицата. Очаква ви среща на свещи с граф Дракула.